Списанието ли разглеждате, тати? И там кака ли има на списанието, айде, а? Вели, че любиш ли кака имало? Опа! Вели, и дай списанието на каката, какво си го придърпа там? Да. Вели, дръпни списанието и каката и тя да чете. Защо го натика там, тати? Сега го дай тук, дай го. Вели, дай го списанието, Вели. Вели, дай го де. И тя си го взе вече. Мерси много. Хайде сега да си играйте с Вели тук двамата. Хайде, играйте. Айде, седнай да го чете с Вели. Мама! Ето, я, какво е? Как е? Такива дъжди, лява ли са още?